Здравейте, приятели! Мое време за нашето неделно получение върху славата на Бога. Нека Той да благослови всеки един от вас, който гледа и слуша тази проповед. Днес ще отворим библиите си на книгата на Лука, 11 глава. И там в 11 стих Библията ни казва следното. Нека го прочетем, после ще разсъждаваме. Лука 11, 11. Кой е този баща между вас, казва Исус, който ако синът му поиска хляб, ще му даде камък, или ако му поиска риба, ще му даде змия вместо риба, или ако поиска яйце, ще му даде скорпион. И така, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на децата си, колко повече небесният отец ще даде Святия Дух на тези, които искат от него. Така да помислим, какво тук ни казва Библията. Ако синът ти поиска хляб, ти ще му дадеш ли камък? Или ако ти поиска риба, ще му дадеш ли змия? Виждате ли, въпреки че сте зли, вие знаете да давате блага на децата си, казва Исус. Колко повече Бог, който е добър, ще даде на тези, които искат от Него. Амин. Татко наш, сега отново ще отворим Твоето Слово и те моля свети души. Дадеш мъдро сърце, виждаш очи, чуваш уши на всички, които искат да приемат това, което ще им откриеш днес. Защото Твоето Слово е вярно за това, което имаш да слуша. Нека слуша, защото сега Бог ще говори в името на Исус. Амин. Тук Исус не дава пример със свръхестественото снабдяване, защото хлябът и рибата се преобраз на свръхестественото снабдяване в Библията. Друго важно нещо, на което трябва да обърнем внимание, е следващия стих, в който казва: ако му поиска яйце, ще му даде ли скорпион? Скорпиона е преобраз на злото и на дявола в Библията. А и сам Бог ни го казва малко по-назад в Лука 10 глава 19 стих. Ето, дадох ви власт да настъпвате змии и скорпиони. И власт на цялата сила на врага. И нищо няма да ви навреди. Амин. Така че змиите и скорпионите ни представят силата на врага, който е дявола. Виждате ли, дявола също има сила, но ние имаме власт на тази сила на врага. Дадена ни лично от Исус да настъпваме, да смачкаме тази нечиста сила, която се нарича дявол. Така че понякога, когато някой се опитва да ти победи или да те накара да се почувстваш победен, това са дяволски сили, демони на мрака, или иначе казано хора, обладани от нечисти сили, които понякога наричаме змии и скорпиони. Но ние имаме власт над тях. И как се придобива тази власт? Досеща ли се някой? Това е Святия Дух. Само чрез него ние можем да победим всяка нечиста сила на дявола. Как да получим Святия Дух? Библията ни казва как. Колко повече Бог ще даде Святия Дух на онези, които искат от него. Лука 11.9. И аз ви казвам, искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава, всеки, който търси, намира. И на този, който хлопа, ще се отвори. Вижте ли какво ни казва Библията? Бог дава само когато някой иска от него. Така че нашата задача, като вярващи, е да искаме от него. И само когато искаме от него, само когато търсим от него, и само когато хлопаме на неговите врати, само тогава той дава на тези, които искат от него обаче. Това е много важно да го знаем, приятели, за да не остане някой разочарован от Бога. Трябва да знаеш от кого искаш и от кого очакваш своето чудо. Когато направиш това, тогава Святия Дух ще направи всичко, което си поискал от него. Кажете амин на това. Исаия 54 казва: Господ Йова ми даде език на учените, за да знае как да помогна с думи на уморение. Всяка сутрин той ме събужда, събужда ухото ми, за да слушам като учениците. Бог ми събужда всяка сутрин, казва Исаия, и започва да им говори и да му учи как да използвам езика си. С други думи, когато ти станеш всяка сутрин, или когато бъдеш събуден от Бога всяка сутрин, ти трябва да кажеш: моето желание днес, Боже, е да говориш чрез Твоя дух, през моята уста, да вкараш Твоите идеи в моята глава, като по този начин стигна и до Твоята воля за моя живот.
Един. С други думи, денят трябва да започва с подканване на Святия Дух, да използваш Неговите мисли. Това и ние, вярващи, винаги трябва да казваме Божиите мисли в моята глава и Божиите думи в моята уста. Амин. Затова и Библията казва в книгата Ефесяни 5.18: и не се опивайте с вино, следствието на което е разврат, но се изпълвайте с духа. Точно както, ако се замислите, когато човек се напие, не знае какво говори, защото не може да мисли и да разсъждава нормално. По същия начин, когато си изпълнен с духа на Бога, сега не ти, но Бог ще говори вместо теб. Точно това ни казва с този стих Библията. Амин. Когато Святия Дух започне да говори вместо теб, ти ще започнеш да се чужиш и да си казваш сам на себе си. Това пък откъде ми дойде? Как си казах това? Откъде ми дойде тази мъдрост в мен? И подобни такива мисли ще започнат да идват в главата ти, защото сега не ти, но Бог, не ти, но Исус, не ти, но Святия Дух е този, който говори и който върши своите дела. Кажете амин на това. И точно от такава връзка и такова взаимоотношение има нужда всеки един от нас, вярващите, с Божия Дух, за да може и той по този начин да ни покаже всичко, което Бог е приготвил за тези, които го обичат. Амин. Исаия 6.1 ни казва нещо много важно. Нека го прочетем. В годината, когато умря цар Озия, видя Господа седнал на висок и издигнат престол, и полите му изпълваха храма. И сега отчем на 5 стих. Тогава се рекал: горко ми, загинах, понеже съм човек с нечисти устни и живее сред народ с нечисти устни, понеже очите ми видяха царя, Господа на силите. Алилуя. Амин. Нека да помислим. Годината, когато цар Озия умря, Исаия видя Господа седнал на висок престол. Това беше лоша година за Исаия, защото царят беше умрял. Но тогава се случи нещо, ни казва той. И това беше, че царят, истинският цар, се беше на трона. Тогава той се изплаши много за живота, защото видя истинския цар. Виждате, човешките цари умират, но истинският цар стои вечно на трона си. Нека да разберем обаче защо се изплаши Исаия за живота си. Защото казва: съм човек с нечисти устни и живее сред народ с нечисти устни. Когато всеки един от нас види Господа на силите, седнал на престола си, тогава разбираме за мръстията и нечистата, с която сме заобиколени спрямо Бога, пред когото сме застанали. Защото казва: не само, че съм човек с нечисти устни, но живее и сред народ с нечисти устни. Не само, че моята уста е мръсна, но тяхната уста също е мръсна, казва той. Вижте ли, когато разбра, че живее за заколената мръсотие, когато застана пред Господа. Затова всеки, който не познава Господа, казва, че Бог не съществува и тези, които го следват, са луди и не са с всичкия си. Но това беше, докато той не видя Господа. След като видя и позна истинския цар, тогава думите му станаха съвсем различни от това, което мислеше и което казваше преди това. Затова днес, преди да си помислите да кажете някоя лоша дума за някой, първо се помислете за някой, който не може да говори. Днес, преди да се заплачете от съпругата си или от съпруга си, помислете за някой, който плаче в самота всяка вечер. Днес, преди да се оплачете от несправедливия живот, помислете за някой, който е отшъл на небето твърде рано, още не изживява живота си и не избъднал мечтите си. Днес, преди да се оплачете от децата си, помислете за тези, които желаят деца от цялото сърце, а не могат да имат собствени. Днес, преди да си посочи някой с пръст и да го осъдите, не забравяйте, че няма човек без грешки и всички сме равни пред Бога. И когато депресиращи мисли се опитват да ви потиснат, усмехнете се и благодарете на Бога, вие сте живи. Животът е подарък, приятели, така че нека да го живеем, да му се насърждаваме, да се веселим и да го изпълним с приятни моменти и никога да не спираме да мечтаем. Амин.
Защото понякога нашата уста ще каже нещо по начина, по който на Святия Божи Дух абсолютно няма да му бъде угодно това, което сме казали. А когато твоята уста казва нещо не по начина, по който Бог очаква да бъде казано, Божията воля не е била установена чрез твоите думи. Така че не очаквай това, което си казал, да проработи, защото няма да работи, ако през твоята уста говори някой друг, но не Бог. Затова и някои от нас стоят заседнали на едно и също място с години без никакъв прогрес. Защото Бог, Светия Дух, никой не участва в разговора, който те провеждат. Никой не позволяват на Бог да говори пред това да говорят те самите. Вижте ли, Бог не може да промени нищо, защото неговите думи не са в твоите думи. Когато Бог говори, тъмнината става светлина. Когато Бог говори, светове се създават. Когато Бог говори, лошото става добро. Но само когато Бог говори. Така че замисли се дали си дал възможност на Бог да говори или се твърде заед да се занимаваш с глупости. И ако мислиш така, не се чужи защо все още там, откъдето си започнал. Защото сега си позволил сам на себе си нещо, което не би трябвало да правиш, защото сега си поставил себе си преди Бога. Това и заглушаваш дори и Бога с високото мнение за себе си. Тогава започват неразбирателства в семейството. Тогава започват къвгите и дразгите между най-близки хора. Защото сега са станали толкова светски, толкова земни в мисленето си, а по този начин и в действията си, че Божието влияние по никакъв начин не може да им помогне. Но вижте какво става, когато всеки от нас разбере грешките си. Исаия 6.6. Тогава долетя при мен един от серафимите, който държеше в ръката си разпален въглен, който бе взел с щипци от ултара. И като го допря до устата ми, рече, ето това се допря до устните ти и беззаконието ти се отне и грехът ти е изкупен. Вижте ли, кога се случи промяната? Когато той разбра, че устните му са нечисти, когато изповяда нечистотата си. Тогава долетя при мене, казва Исаия, един от ангелите или серафимите, като държеше в ръката си с щипци разпален въглен от ултара. Значи ли, че устните и устата на човека е най-чувствителното място, което може да бъде най-лесно наранено? Ето защо всичко започва от устата. И Библията ни казва, че смърт и живот има в силата на езика. Затова Бог ще сложи на всеки, който разбере нечистотата на устните си и изповяда нечистотата си, кореш въглен от ултара там, където седи той, да изгори всяко зло говорене, всяка зла дума, която дявол вкарва в нашата уста. Амин. Тогава ще се опростят греховете, ни казва Библията. Защо е важно да се знае това, приятели? Защото тогава идва гласа, защото тогава започваме да чуваме това, което другите не чуват и започваме да виждаме това, което другите не виждат. А ако чуваш това, което другите не чуват и ако виждаш това, което другите не виждат, тогава ще стигнеш там, където другите не могат да стигнат. Кажете амин на това. Исаия 6.8 продължава. После чух гласа на Господа, който казваше, кого да пратя и кой ще отиде за нас. Вижте ли, сега той получи инструкции директно от небето. Защо получи инструкциите? Защото сега беше отворил ушите си на небесна вълна и беше загърбил земната мръсотия. С други думи, нашият език е този, който блокира Бога от това да ни направлява в правилния път и да ни показва какво следва в нашия живот. И ако се мислиш за всезнайко, не искаш да говориш, говори си, ти казва Бог. На мен не ми пречи, прави се сам. Това е съдбата на всички, които се мислят да помнят от Бога. Съжаление, ще трябва да се оправят сами в живота си. Затова не се мисли за по-умен от Бога, но забрави гордостта и стани малко по-смирен, за да може и Бог да ти помогне и да ти изведи от мръсотията, в която си затънал. Нека всеки, който е получил зелена светлина от този проповед, да каже амин и слава на Бога, приятели.
Защото цялата слава е единствено и само за Него. Никой не забравяйте това. Никой не забравяйте тази истина. Ако искате да живеете живота си мирно и спокойно. И в охолство. Амин и амин. До насреща.